Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online, където ви очакват едни много интересни състезания. Ако искате да гледате възможно най-скоро следващото видео на GTA 5, не забравяйте да счупите лайк бутона. А сега, приятно гледане! Хе-хе! Елате! Ама ти се не види. Оу! Рип! Айде, крадете, да увиждане! Колко сме в арената? Ей! Айде, пак съм първи. Хало? Ах, да ти се не види, бе! Оу, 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 оу. Крадец! Ела тук, кралец! Не бягай! Ах! Не! Помислих, че няма. Ах! Някой ми се изплъзна там. Демит. Оп, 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 оп. Оу! Някой се опита да ме екзекутира току-що. Але, стана касапница. Така, този път ще внимавам повече. Сериозно гърмене. Крадец! С бобом! Това беше от доста далеч. Жокерчето е тука. О, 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 не! Ах ти! Абе, някой е взел буса на Скуби-Ду. Това ще бъде готино. Отдавна не съм играл с тая кола. Опа, някой се обърна обаче. Не, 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 аз го последвах. Не! Абе, да ти се не види! Твърде лесно се обръща. Да, и аз го мразя, ама е доста добра кола. Олиле! Тук някои хора се опитаха да чойтнат и леко май се грешиха. Газ, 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 газ. Има още доста време, така че...
Охо! Ale vreme za baňa. Aj došte na sega. Demit, ne! Ech, tva me zabavi. Добре, продължаваме си ние. Тука мога да се обърнеш и с тия планини много жестоко. Оле-ле, сега надолу ли? Bye-bye! Ох! За пореден път поне ми дава арпи. Охо, тука огънче. Какво става? Защо се влачите? Трябва да оправям тази кола, ще ходя прав под нея, бе. Ужас, ужас. Абе, о, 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 не, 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 стоп, стоп, стоп. Ей, значи... Не се обръщай. Това ще кажеш, че някой пиян го е правил състезание. Не знае къде е сложил пътя. Отврат. Монстъра да не падна? Охо, 12-ти, супер, монстър е супер. Чекпоинта е на майната си. Супер, супер. Доближавам се. Още мъничко. Yeah, така докопах го. Оу, оу, оу. Сериозно ли, бе? Как се закачих тук, бе? Моля ти се, излез. Просто го оставям да си падне. Прекрасно. Ай... Е, монстъре! Я, стой мирен! То хубаво, големи гуми, ама нещо за нищо не стават. Кое се вдига?
Ау! Вау! Не знаех. То като гледам, скоро някъде ще бъде финиша. Ой, та палма. Здравейте! Ай! Айде нагоре. Опа. Така. Давайте, момчета. Але, хоп. Хора, дотук ще приключвам с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.